Здравейте, аз съм Стефи и добре дошли в Октополис. В днешното клипче ще споделя с вас книжките, които успях да прочета през месец януари. Месец януари беше един наистина страхотен ден спрямо четене. Много се радвам, че успях да прочета тези книги. Също така успях да прочета някои, които от много време искам да прочета и такива, които бяха доста по-новички и малко по-различни като жанр. Без повече приказвания, направо ще ви ги покажа. Първата книжка, която успях да прочета през месец януари, е на Синда Уилямс Чайма "Краля демон". Изключително много ми допадна. Тя ми е в топ приоритетите да ви направя ревю скоро на нея. Абсолютно уникален свят е създала авторката. Смятам, че героите са много интересни. Те са двама, всъщност имаме две главни гледни точки на принцеса Раиса, която до голяма степен така живее един така по-безгрижен живот и всъщност имаме това доста класическо развитие нейно, че всъщност започва лека по лека да се осъзнава, че има големи проблеми в кралството и че тя носи отговорност за хората си. Другия герой, когото проследяваме, се казва Хан Алистър. Той е всъщност момче, което е бил бивш разбойник, част от някаква банда, която там ограбва хората по улиците и така нататък. И всъщност при него интересното е, че той до голяма степен не може да си намери дом. Също така има едни сребърни гривни по ръцете, които растат заедно с него, следователно са магически, а той всъщност не притежава магия. Втората книжка, която успях да прочета през месец януари, е "Веровещица" на Сюзан Денард. Отново в топ приоритетите ми е да ви направя и на нея ревю, максимално бързам. С тази книга всъщност така нямахме много добри отношения в началото, тъй като не знам защо изобщо не ми хареса, не можех така да вляза в историята, не харесвах главните героини. И така по едно време, не знам точно около коя страничка, нали, около 100-на страничка, изведнъж просто толкова много ме дръпна тази история в себе си, че просто аз не можех да оставя тази книга долу. Беше ми изключително интересна. Отново изключително динамична и много интересна магическа система представя. В ревюто ми ще ви кажа повече, но тази книжка много ми допадна. След като завърших тези две прекрасни фентази книги, исках да прочета нещо малко по-различно, нещо, което от много време му съм хвърлила око. Това е "Гарванът" на Едгар Алан По. Сигурно съм, че всички знаете този автор. Причината да искам да прочета това е главно илюстрациите на Гюстав Дюре, които просто не знам дали някога сте попадали, но са просто уникални. На мен много ми допадат. В момента търся някоя, която така да е по-интересна. Обаче книжката просто не може да се отвори много, така че не знам точно колко ги виждате. Ако имате шанс, разгледайте това изданието на издателство Фама в някои от книжарниците и по принцип, ако харесвате Едгар Алан По, тази история е просто класика за неговото творчество. Смятам, че така до голяма степен той вече ми е един от любимите автори. И тъй като в книжарничката пристигнаха едни така две кратички книжки, реших и тях да прочета, за да се запозная повече с творчеството на авторите. Първата е "Сумисът, който не може да надебелее" на Емануел Шмидт. Шмидт пише съвременна проза и доколкото са ми обяснявали колеги в обучението ми, няма човек, който да не му се наслаждава. Тази книжка е всъщност последната в една негова поредица "Кръговрати на незримото" и тук до голяма степен във всяка една от тези малки книжки той всъщност засяга някаква религия, като нали, по никакъв начин това не е някакво, аз за мен по някакъв начин натоварена история с религиозни мисли и така нататък или каквото и да е. Всъщност просто показва по какъв начин религията може да помогне в живота на един човек. На мен тази книжка много ми допадна, една колежка всъщност ми каза, че всъщност другите са много по-добри, така че смятам, че всяка една от тях си заслужава да бъде прочетена и нямам търпение да го направя. И втората кратичка книжка е ето тази на Фредерик Бакман "Всяка сутрин пътят към дома става все по-дълъг".
Корицата просто не знам защо, обаче много ми харесва как се е получила. Тя е много кратичка книжка, но абсолютно всеки, който е прочел, ми казва колко е трогателна. Аз след като я приключих, наистина просто ми се ревеше с така едни грозни крокодилски сълзи. Тук всъщност става дума за един дядо, който започва да губи спомените си и реално погледнато в книжката той се опитва да обясни на внука си как всъщност той ще напусне духовно внука си преди да ги е напуснал физически. И е много интересно, защото действието се развива един вид в мозъка на дядото и в неговите фантазии, но внука му е точно там с него и преживява тези разговори заедно с него. Изключително трогателна история. Ако ви се чете нещо, което така да ви разчувства, то това е книгата за вас. Имайки предвид, че имаме и други на Фредерик Бакман, нямам търпение и тях да ги прочета. Следващата книга, която всъщност до голяма степен се изненадах, че успях да я завърша, но нямаше нищо, което да ме спре да я завърша всъщност, тъй като я очаквах изключително много. Както съм сигурна, че всички се сещате, това е именно Империя на бури на Сара Джей Мас. Какво да ви кажа? Просто прочетете поредичката и тази книга е абсолютно невероятна. Най-силната според мен в нейната поредица до сега. Ще видим какво ще стане и със следващите. Абсолютно невероятна. Както винаги е авторката и отново нямаше нищо, което да ме спре. Било то работа, било то сесия, няма значение. Успях да я прочета. И отново не гледайте че е такава голяма, чете се изключително бързо и просто е толкова завладяваща, че няма и как да я оставите било то и за секунда. И последната книжка, която прочетох през месец януари, е Спящата и вретеното от Нил Гейман. Това е неговата версия на Спящата красавица. Изключително интересна история. На мен беше малко трудно да я се отдам, просто е наистина много кратичка, но въпреки всичко самата книга е толкова красива. Аз смятам, поне за мен това е най-красивото издание, което притежавам и което някога е излизало. Той е на Artline Studios. Ако имате възможност, разгледайте го в някоя книжарница. Заслужава си. То е едно такова черно-бели са рисунките вътре и много от елементите са златни. Не знам защо, но на мен просто ми е абсолютно любима книга, която става дума за илюстрации и за оформление въобще на цялото издание. Това всъщност бяха книжките, които прочетох през месец януари. Много съм доволна, както виждате имаше някои, които са така доста кратички. Аз обаче продължавам да си ги боря като книжки, но и огромните туловища фентази, които успях да прочета този месец. Много съм си доволна, нямам търпение месец февруари да дойде и вече да започна и там книжките да ги чета. Ако имате някакви въпроси спрямо тези, пишете долу в коментарите, с радост ще ви отговоря и може да очаквате ревюта на много от тези красавици. Пожелавам ви ден изпълнен с невероятни книжни изненади и ще се видим в следващото ни клипче.